доски. И ще се нареждаме, пък се... Давайте, тук. Днес откриваме 10-то юбилейно издание на Европейския форум на субектите на социалната и солидарна икономика. Много думички, за съжаление, в много трудното ни ежедневие позагубиха смисъл. Такива са и солидарност, справедливост, но точно Националният съюз на трудово-производителните кооперации знае цената на тези думи. Не ги използва на празно и прави най-важното – подава ръка в трудни моменти на всички, които се нуждаят. Благодаря ви за поканата и възможността да взема участие в този форум. Темата за социалното предприемачество е много актуална. Форумът се утвърди като традиционен и важен за споделяне на опит и ноу-хау, за дискусии и срещи, за очертаване на приоритети и насоки на развитие. Madam Vice President, you have said that indeed social justice and solidarity to be in this beautiful and historically so important city of Plovdiv, and third, to be the guest for the opening of your very important fair of social economy.